Здравейте хора, днес ще ви покажем сървъра TTV Craft. Ето го, той е много як сървър. И ако се абонирате за този клип, ще качвам и още много. Аз играя с Citizens и с Дейвид. Скинам се казва Дейвид, ето го Дейвид. Мара. Хайде на спавна да го покажем. Този сървър си има всичко. Резиденции си има, спавна е много як. Ето го. Имаше всичко животни, инчантинг стая. Ето ги. Виж какво ти писах. Не чакай. Добре. Това. И на евента, като хванете едни Create Key, воте, можете да дойдете ето тук. Но сега нищо няма, ако го натиснете ще ме изхвърли, защото нямам воде Key. Ето нашия човек, ето и сега ще дойде. Ето го наш. Може да ти кажем още една къща. Коя? Да, хома 12. Ето я. Реса се казва Стаси. И къщата... Ето я, така има една овца, която се казва Веска. Кръстна е на един приятел на майка му. Ето я Веска. Защото майка му така се казва. Има доста честове тая къща. И да не забравим да кажем, че каквото убиш, ще пуска глава на каквото си го убил. Ако искате, можем да ви закараме на нашата къща, дето има много глави. Така пише. Добране хората. Ето имаме животни. Не знаете ли, че много лаги. Имаме си много животни. Аз съм на мои родители, сняг. Се показаха. Имаме си втори етаж. Градинка си имаме. Имаме 10 ето заедно. главите, дето ви ги говорихме сега. Това всичко сме го убили с моя приятел. Играем PvP доста добре. Така на Citizen са главите. Citizen, че идваш при нас? Ето така... Фермички. Добре. Имаме зайци. Имам зайчета. Ако ви харесва клипа, се абонирайте и дайте лайк. Имаме и също батут. Как в глава съм убил. Ела да ти ги покажа, много заед. Харес. И сега така, ето го трамплина, малко се развалим. Но ти виж как в глава отдоходена. Виж го наша как главе има. Три го бе! Да. На PvP-то ли? Да, стане 6 часа. Ето нашия човек. Къде ли? Имаме доста честове да ви кажа. Имаме най-важните животни са ни вътре. Овцата. Ето ги конете. Да, ама ние сме ги закрили, защото някой ако дойде, може да ги види и да не ги убие. Ето ги, те се показват малко. Горе имаме още един кон, имаме втори етаж. Ето го продаваме. На него ще продаваме, мислим да продаваме.
Пак ето и терасата, така можем когато искаме да се починем. Да спим кафе. Торта му... И се знаеш колко ще е по-хубаво да направим 2 торти? И да ги тръгнем така. Да. Да. Доста яки идеи ще измислим за къщата. И... Да ви кажа, аз имаме си магазин. Шоп се казва. А сега да отидем. Да. Можем да продаваме, да купуваме. Ето... И да не пани порта на две. Той е магазина, всичко е пълно. Но, за съжаление, диамантите почти всички са изкупени. Наистина ли бе? Да, тези диамантите бяха почти и всичките изкупени. Мали Да, заради... позната по-скоро, колкото ябълките 500 лева един. Ние после можем да докараме златни ябълки. Ако имаме. Аз мога кит по-по. Охо, мога и кит старт. О, я за всеки папа. Извинявайте за тези неща, дето... Симония, подреждай ги. Симония, подреждай ги. Посники. Че не можем да ги намерим. Ето ги какви са. Ето ги диамантите. Имаме доста итеми. До това ни е стоката. Ние от тези неща и се продава, се вадиме пари. Или продаваме на някой в сървъра. Ма да ви кажа, онерите са много добре в този сървър. И ги продаваме на някой планари. Някой, който не знае да си пази парите. И той се ги купува тия неща. И ето сега навънка има PvP. Иди спъл навънка. Ябълките къде си ги оставя? Ела, по-навън. Ябълките къде си? Адем да проверим оня къщата да... Нали аз ходих, има разделици. Сега ще я видим на кой е разделица. Бях един много як скин, Мокни. а скелет с кронка. Няма рез. Къде я приемеш така? Тази къща, да ви кажа, също е наша, продаваме я. Можем, за описание на клипа, можем да поснем IP-то на сервера, да влезете. И подарък. И имате и подарък от сервера, като влезнете, диамантени брони и да напишете Kit Start. Ще ви обясня в описание на клипа. Всичко ще ви обясня какво трябва да направите. Ама не в първите. Ще видя ли на нашия приятел каква му е къщата? Ние ще ви покажем. Елай това планетко. Виж колко е грозно. На Теодор ли? Що му е така? Ти искаш. Както и да е. На вас не засяга. Накъде някой път си правят къщата. Просто хора да кажа, ето както виждате има PvP. Ди, че да правя. Ето го лепна още един път, 2 пъти ще умре, Анабас. Умрам на половин сърце съм. Не само да я съдим. Мане само. Видях още един як скин на Creeper. Зомби за ти, бе, му!
Ние много се пазим в сървъра, ако някой... Ядем.